Добър вечер! Горещо беше и днес времето в страната. Към 15 часа температурите бяха между 30 и 37 градуса, но от утре вече предстои захлаждане. Тази нощ на отделни места в северните и западните райони ще има краткотрайни валежи и гръмотевични бури. Утре в Югоизточна България през по-голямата част от деня ще е слънчево и горещо с температури до 34 градуса. В останалата част от страната обаче температурите ще се понижат с между 6 и 8 градуса. На много места се очакват валежи, гръмотевици и временно усилване на вятъра. Възможни са и градушки. Край морето през по-голямата част от деня ще е предимно слънчево. Ще духа до умерен вятър. Температурата на морската вода по южното крайбрежие е 26-27 градуса. В планините ще има краткотрайни в отделни райони интензивни валежи, придружени от гръмотевични бури. Вятърът ще е до умерен, предимно от север, но по време на гръмотевичните бури ще се усилва и ще променя посоката си. Циклон с център над Северно море определя облачното време на британските острови. Поройни дъждове през изминалата нощ предизвикаха сериозни наводнения в северната част на Англия. Тежко засегнати са около 500 къщи. На места се наложи евакуация. Утре над британските острови, в Западна Европа, района на Алпите и Южна Италия ще има валежи от дъжд. В централните и североизточните части на Балканите също ще превали. Предимно слънчево ще е над Пиренеите, в Централна Европа и Украина. Футболната среща между Англия и Италия утре ще се играе при ясно време и температура около 19 градуса. У нас в понеделник, около и след обяд на места ще превали. Във вторник валежи ще има на повече места и ще са по-интензивни. В сряда валежи почти няма да има, но ще проникне малко по-хладен въздух и температурите ще са между 24 и 29 градуса. Такава е прогнозата за времето. Спокойна вечер!